Здравейте, прекрасни! Днес искам да споделя с вас една грижа за косата, която аз ползвам. А именно маска за коса, разбира се, с алоe вера, спрейче, което е без отмиване, с 60% гел от алоe вера, биоекстракт от бамбук. Създава защита от топлината, подхранва и хидратира косата. Идеално е при топлинно стилизиране, например сушене или изправяне, или и двете, или за нанасяне от време на време, без изплакване. Сега искам да направим една демонстрация, както виждате, с клечка за уши, която напоих напръсках с маската. Нали, представяме си, че това е нашата коса. И какво се случва с нея, нали, къпем. Маската се нанася след като я изменим косата на влажна коса, впръсква се, нанася се равномерно и се оставя без отмиване. И представяме си, изкъпали сме си косата, подсушаваме я и идва момента да я изсушим с сешуара, след това да ползваме и преса. И ето тук в моя опит искам да ви покажа, че наистина това не е само, че е маска, която подхранва, ами и качествено защитава нашата коса от топлинна обработка. Знаете, сешуар, преса. Аз тук директно нагрявам с огън, с запалка, което е много повече от 220 градуса, както е примерно при пресата ни. Но както видяхте, маската издържа теста и предпази нашата коса.